Темата Израел продължава подготовката за мащабна сухопътна офанзива в ивицата Газа. По границата на анклава са струпани десетки хиляди войници и бойна техника. Очаква се да започне тази сухопътна офанзива, която беше отложена заради метеорологични условия. Коментираме темата заедно с господин Николай Свинаров, който е тук при мен, бивш военен министър. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Как ще се развие целият този военен конфликт? Каква ескалация очаквате? Възможно ли да се разрасне този конфликт? Също така да стане по-мащабен? За съжаление, един конфликт, който продължава, няма да отиваме 2000 години назад, но поне е активно последните 80 години след създаване на държавата Израел. Според мен категорично няма военно решение. Тук става въпрос за отговор на едни военни действия, които бяха нарушения на всякакъв вид международно право и касаеха живота и здравето на мирни хора, жени, деца и прочее. Тук големия проблем не е военно-технически. Аз много се надявам тази операция да не излезе от териториалните рамки на ивицата Газа. Възможно ли е? Ами възможно е. Трябва да има усилия на международната общност. Мен ми се струва, че е крайно време да се помисли по-глобално по тези въпроси. За всички конфликти няма да ги изреждам, които съществуват в света, защото твърде дълго време след Втората световна война света се управлява чрез контрол над конфликти и трябва да се намери механизъм да започне да се управлява чрез тяхното решаване, което би било много полезно за всички жители в подобни райони, където има такива противодействия. По отношение на излизането на конфликта от ивицата Газа и неговото разрастване, в каква посока и къде са рисковете конкретно? Ами ние виждаме как са групирани силите, кой въоръжава Хамас и Хизбула. Аз в момента ги поставям под общ знаменател, защото общо взето бъдещето е такова. Надявам се, че няма да има възможността други държави да се включат и други политически организации в подкрепа на тези терористични атаки и се надявам Израел да бъде достатъчно премерен в противодействието, за да има по-малко мирно население, което е подложено на риск и опасност за живота и здравето. Доколкото разбирам, връщам ви тук у нас, темата е свързана. Вот на недоверие по отбранителни политики се заканват сега да внасят от опозицията. Визирам БСП, които даже са започнали, доколкото разбрах, да събират подписи. Ето какво казва Нинова. За нас има поне два риска от ситуацията в Израел. Може би ни очаква гигантска мигрантска вълна, за която не сме подготвени. У нас може да проникнат радикални елементи и да станем поне на други опасности. Вторият проблем е продоволствена криза. Повишават се цените на петрол. Може да се прекъснат пътищата на доставки. Заради инфлацията може да има недостиги на храни. Има ли разум според вас да се внася вот на недоверие? То е леко и политически въпрос, но съм убедена, че може според мен няма никакъв разум. Военната политика на България се развива правилно и нека тези, които искат да внасят вота, по-скоро да помислят как могат да подкрепят усилията на правителството за повече пари за отбрана и сигурност, за реализация на проекти за модернизация на българската армия. Иначе БСП повече от 100 години живее и някой от тях управлява, само благодарение на страха на хората. И когато не е сигурно, че зимата ще е студена, разбира се, че трябва да има военна заплаха. По отношение на проникването на радикалните елементи, с това да завършим, имаме ли достатъчно инструменти, средства, хора дори и техника да филтрираме, ако наистина се сблъскаме с сериозен беженски натиск? Краткият отговор е очевидно не. След като Съединените американски щати е една мощна държава, Израел е една държава, която е в състояние на война от години, няма такова противодействие. Много е наивно ние да си мислим, че имаме такова противодействие. Все пак усилията в тази посока трябва да се подкрепят и да се дадат повече възможности, ресурси и повече действия не само с съвременните дигитални средства, но и с традиционните агентурни и други възможности. Благодаря ви много, господин Свинаров, за това гостуване и за този разговор. Уважаеми зрители, реклама и след това продължаваме с политическите разговори на кандидат-кметове за София.